Здравейте, казвам се Стоян и от 6 години живея в Москва. Работя тук и в последно време реших да направя няколко интересни филмчета за живота тук, за интересните места и за това как един българин се справя с живота в Русия. Разбира се, с условието, че е щастливо женен за рускиня. Добре дошли в парк Архангелския. Това огромно имение близо до Москва е било върхът на показността за княз Николай Юсупов, който е бил истински богаташ и е знаел как да купонясва. Архангелско е построен през 18 век и е било собственост на няколко видни руски фамилии, но имението достига своя разцвет в началото на 19 век, точно когато е придобито от княз Николай Юсупов. Някой знае ли защо има римски и египетски фигури? Основният дворцов комплекс на Архангелска е построен между 1784 и 1820 година. Това означава, че строителството на Архангелска започва след двореца Версай във Франция, който е завършен в края на 17 век. Версай е служил като модел за много европейски дворци, включително Архангелска, който често е наричан Московския Версай. Сравнението се дължи на сходните архитектурни стилове, грандиозните градини и общата атмосфера на разкош, които двете имения споделят. Така че въпреки, че Архангелска е построен по-късно от Версай, той очевидно е вдъхновен от величието и елегантността на Френския дворец. Ето и самите княз Юсупов, един от владетелите на този дворец. Разбира се, в слънчев ден е доста по-красиво. Самата сграда е светла, бяла, с светли цветове. И в слънчев ден е идеално за фотографии. В момента е някъде към 8 часа вечерта. Имаше дъжд и въздухът е супер свеж. Интересното е, че в този парк за първи път дойдохме, може би преди около 5 години. Тук ни доведе Наира една приятелка и на нас много ни хареса. И в този момент въобще не сме знаели, че след време парка ще ни бъде в съседство. На територията на парка има няколко интересни ресторанчета и заведения. Преди време идвахме да обядваме. Беше уикенд и разбира се пълно. Сега няма никой, може би и заради дъжда. Но и понеделник.
Ето, тая сцена е нещо ново. Предните пъти, когато сме идвали, а го нямаше. От самите сгради се спускаме надолу към река Москва. Тук такива мостчета. Хората се разхождат. Цената за посещение е 150 рубли на човек, което е около 1 евро и 50 евроцента. Това е само за посещение в парка. Тук още една нова придобивка. Е, тая дървена тераса и нямаше преди време. И това е частта около реката, която е облагородена с пътечка. Тук сме идвали и зимата и всичко, разбира се, е замръзнало. Реката е в лед. По-нататък има и едно езеро. Това място е пълно с изкуство, което би накарало дори най-претенциозния критик да се захласне. Говорим за картини, скулптури и дори тайни стаи, пълни със съкровища. Но някой друг път ще покаже и тази част от двореца. Днес Архангелско е като гигантска площадка за любителите на историята и е идеалното място за еднодневна екскурзия от Москва. Повярвайте ми, вашите последователи в Instagram, в Facebook ще ви завиждат на вашите снимки от това прекрасно място.